След повече от 2 години забавяне, подходът воден от общностите местно развитие е на път да стартира до края на годината. Централизираното финансиране на стратегиите на местните инициативни групи изкривява философията на голямата европейска идея за развитие на малките населени места и селските региони. Още ще научите от рубриката Агротема, сега чуйте отказ. Идеята на всяка местна инициативна група е, че тя сама определя своите нужди, сама определя своите стратегии и това е част от децентрализацията, която толкова много се говори навсякъде по всички телевизии. В момента, когато този подход отдолу нагоре, когато нали, решенията кой да се финансира, как да се финансира, кога да се финансира, защото в крайна сметка, вие като пример, ако сте управител на един МИК, нали, е много важно да прецените момента, в който да си отворите приема. Нали, това е част от подхода, защото примерно вие непрекъснато говорите с местния бизнес, с местните структури общински, които искате да прилагате, примерно човешки ресурси или нещо подобно. И те, примерно, ви кажат, ми тази година нямаме готовност. И тогава вие като изпълнителен директор на МИК казвате ми, добре, вие що нямате тази година готовност, ние тогава като МИК ще отворим тази програма до година, когато знаете, че нали, ще има кой да кандидатства по тия програми. Нали, в момента, когато това нещо се изключи като възможност и когато, примерно, от конкурентоспособност или от околна среда ви кажат, имате 3 дати в тия 3 години, до голяма степен това се превръща в национална програма, където по някакъв начин бенефициентите, които са пред МИК, ще имат просто едно предимство, нищо повече. В смисъл, цялата идея на тази местна инициативна група и този подход отдолу нагоре се губи.